Здравейте, шаркчета! Аз съм Марина Караджова, а вие сте с новия епизод на Хаштаг Тато. В днешното видео искам да ви покажа как изработих ето тази малка татуировка и се надявам да ви е интересно и продължавайте да гледате. Всички видеа до сега са насочени предимно към хората, които за първи път ще си правят татуировки, както е и днешното видео. Искам днес да ви покажа, че наистина не е толкова сложно, не отнема толкова много време, особено ако говорим за толкова малка татуировка като днешната, и наистина не боли. На моя клиент това му е първата татуировка и въпреки това наистина не изпитваше болка или не сме спирали докато не направим татуировката, така че може сами да видите сега в следващите кадри, че наистина не е толкова страшно. Това, което ви показвам сега, е всъщност отпечатъка, който трябва да се направи преди да се сложи на вашата кожа. Ето така се прави. Ето така изглежда вече готовия отпечатък. Сега трябва да го залепим върху кожата ви, така че да може да се видите предварително горе-долу как ще изглеждате. И ето, готово! Искам тук да отворим една скоба и тя е за това. Когато отидете в студиото за татуировки, направили са ви вече отпечатъка и са ви го залепили, отидете до огледалото и се виждате наистина добре и преценете дали като големина татуировката е окей, дали като място татуировката е окей и добре го обмислете, защото след като вече татуистът започне работа, няма връщане назад. Ето така изглежда татуирането от по-близко. Надявам се да не ви е неприятно да виждате тези кадри, но ако отивате да си правите татуировка, със сигурност ще видите дори, може би, малко по-близко машината как работи върху вас, така че да, ето така изглежда, не е чак толкова страшно. Тук искам да ви кажа още нещо, което е много важно за мен, надявам се да ме разберете правилно. Много държите на това материалите да се отварят пред вас, много е важно. Ето, това е нашата татуировка, готова и вече имаме усмихнат клиент с нова татуировка и то първа. Ами, това беше от мен. Вече имаме още един член на татуираното семейство на Sharking, така че надявам се да ви е харесало видеото и ако е така, дайте му палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Може да ме последвате и в социалните мрежи, линкове има отдолу в описанието. Чао от мен и до скоро!